Здравейте, хора! Аз съм полицай Шмидт. Така, и разбрах, че капитан Дърт ми праща много поздрави. Мерси, и на него също му праща много поздрави и на цялото семейство. Така, какво ще правим днес? Не се сещам. Малко ще изследваме, така да се каже. Леле, виждам трактор, ето го там. О, сега ще се кача върху него. Сега ще, да. Почти стигнах, още малко. Добре, стигнах, сега ще се кача. Добре, качих се, сега малко ще покарам. Спръгваме. Няма само да не се. Трябва да се завивам. Готово, завих малко и продължаваме. Така. Мисля, ще слезя, някой друг път ще карам. Слезнах от трактора. Слязохме. И какво да правим? Чудя се. Ще му видя двигателя, може би, не знам. Добре, сега ще му отворя капака. Отворих го, нямаше нищо в него. Това е доста странно. Чудя се. Леле, какво е това там? Леле, много странно. Сега ще ви го покажа. Леле, мисля, че това там е магнит. Ще отида до него. Още малко. Почти стигнахме. И още една крачка. Така, пристигнахме. Чудно, какво ли е това? Ще се наведа да го взема. Леле, това е много тежко. Ах, твоята! Ще се опитам пак да го дигна. И не успях да го дигна. Но нищо. Ще се опитам да го побутна, така да се каже, до трактора. Така, да започваме. Бутаме. Още малко не остава. Почти стигнахме. Сега трябва да се опитам да го кача на седалката. Така, побутваме го още един път и сега го качваме. И така, успях да го кача. Ще се дръпна за ръбовидите. И сега искам да видите моето лице. Вижте колко съм красив. Това ще бъде за този епизод. Чао и до нови срещи. Виждане.